ми заведоха на доктор. Отиваме на доктор и доктора вика, какво се оплаквате, госпожо? Тя казала ми, много се извинявам, нямам окосмяване там, където трябва да имам. Това беше преди 90-та година. Когато беше модерно. Точно така. Хубавите години. Знака път с предимство. А не като сега бройлер. Той бройлера няма характер, бе. Как да, има и птича опашка, точно така. Хубави времена, както и да е. И доктор ѝ каза, какво се оплаквате? Тя каза, нямам окосмяване, където трябва да имаме. И доктор я пита, вие по колко пъти правите любов на ден, бе, госпожо? И тя казала, по 30, по 40, стигала съм до 50 пъти. И доктор я вика, какво окосмяване искате, бе, госпожо? Вие виждали ли сте на магистрала да расте трева? Какво да ви говоря за моите... Страшна работа ви казвам, а та не е за разправане. Аз само искам да ви кажа, преди нямахме пари с жената, не че сега имаме, но сега поне се занимавам с такси и така по-ми е удобно да съм до моите идиоти. За какво ви говоря?